Стоян легендата яша. Самоков, Стоян маниака, Панчо, Хикс 30, Хикс 70, Яша за машините. Самоков гърми, басът е закон. Тук уредбите са номер едно. Стоян маниака с Хикс 30 отпред, Панчо с Хикс 70 буди респект. Щом колоните тръгнат, земята трепери, басът се усеща, не само се мери. Маниаците знаят за какво става реч. Тук звука е страст и остава във всеки. Хикс 30, Хикс 70, най-мощните уредби, това е респект. Самоков ги знае, басът говори. То музиката тръгне, града не спори. Хикс 30, Хикс 70, Яша за машините, това е момента. Всички маниаци, елате с 6. Нека звукът покаже кой е най-добре. Не сме тук за празни приказки и шум. Машините го